И здравейте на всички. Сега ще варим малкото зверче и ще ходим към Джигитския събор. Не знам колко ме чувате, но след малко пак ще дойда. И тъй, здравейте! Да, обясня пак, отиваме към Джигитския събор и в момента ще запалим колата. Така, запалихме колата, дано да ме чувате добре. Пак казвам, отиваме към Джигитския събор в момента. И да, общо взето отиваме да се чакаме с едни верчета, едно верче с BMW, другото момче с Голф, което скоро време ще си вземе Леон. Така че и от него ще стане колега и за Ляско ще има с кое да се ходи. Така, добре, оставам ви сега за малко и пак ще се пусна по някое време. И така, здравейте пичове, не знам колко ме чувате, потегляме. Не знам колко ще снимам от Джигит събора, но със сигурност ще има снимки, може да ме последвате инстаграма, където ще ги кача. И общо взето да, ще видя какво ще направя и да. Така, правя едно включване на бързо. Влезнахме вече в Сливен. Не знам колко се вижда от табелката. Влезнахме в Сливен, още малко имаме към 18 минути нещо. Не знам колко се вижда. Но да. Ще включим пак по някое време. Ако му е интересно да заповяда, да гледа от входа 400 метра надолу, се събере на обръщача на автобуса, където е. И това, която гледане 11 часа започва, е половина възраст там. Всичко най-добро и желая приятно прекарване. Космо. Жалко, че го няма аудио. Жалко, че
Wow.
можеш да се постараеш още, можеш. Всички в категория караоке да се подготвят, след 20 минути започваме. Так сказать, на фоне нас. Она, как правда, любит букву БМВ. Шашки на дороге, шашки на ремне, Она оставит все проблемы на потом. Взял покататься, нет, я заработал трудом. Она сияет вся, как будто новый хром. Ее большая жопа большая, как белый дом. Она стекает по боковому стеклу. Начинается дождь, она говорит тепло. Напротив на сиденье, ничего я прощу. Забись, прокачу. Това не звучи лошо. Тук е кума стъклар ще е добре. Mac Miller, Juice WRLD, XXXTentacion, Jimmy Wapo, ASAP Yams, John Singleton, Nipsey Hussle, Lil Peep, Kobe Bryant. I miss y'all, man. I'm just sitting there doing this dirt, thinking about all this shit. Мерси, добре съм, няма да повторя. Мерси. Да, сигурен съм, просто вътре ужас, наистина ужас. Не е нищо, нещо забавно. Не е нищо. Не забравяй, че трябва да гониш саунда на Том Клоните от сцената. Не знам. Тия десятки вътре. Told her start dancing, but her booty still jumping. Keep shaking like that. You gon' have to fuck something. Ask where the money left. You ain't talking about nothing. They ain't talking about nothing. Ей, ти имаш ли основателя? Намира
коса. От другата страна. Чакай първо, преди да си пуснал на тъпите, как се казваш? Станимир се казвам. Колко години си? 21. 21. И аз като бях на 21, и аз имах бас колата, ама станах на 32, вече нямам. Айде сега да видим дали имаш шанс, айде. Нямаш, мислиш, че нямаш? Първият събрал толкова пясъка, браво! Браво! И виждам, че тук всички вие обичате скоростта, а ние сме тук, за да осигурим сигурността. Така че на всички участници и печеливши ще дадем ваучер, ще дадем златни. Най-големия ваучер на Насталото, който е на стойност, в момент само да видя. Той е 150 лева, може да си вземеш някаква част от колата, ти си прецени вече какво ще я подобриш. Честито пак като най-бързия автомобил, така че благодаря, че участва. Браво! Митаче, аз искам да ти кажа, това е най-бързият автомобил, но под 250 коня. И сега отиваме на малко по-сериозните времена. Като трети, с клас над 250 конски сили е Тесла, 19,13 секунди. Собственика на Теслата може да дойде да си вземе награда. Бене! Той не се чува, както автомобила си също. Виж колко бавно пристъпва. Да, като Тесла. Честито. Той печели едно кашонче също Изоспорт и безплатна почерпка от щанда с поничките, каквото искаш. Те ще ни съдействат, може да си го вземеш оттам и да хапнеш. Браво! Честито на Теслата! Втори в клас над 250 конски сили е Mercedes CLS 18,86 секунди. Браво! Честито! Много награди взе, много награди. Мерцедес кара. Всеки има. Честито пак. Заповядай първо от Насталото, 5% отстъпка, 15% от застраховките и като истински фен печелиш една тениска AMG, осигурена ни от приятелите ни от VMV с тениските, спортните тениски. Ави, честито, благодаря пак. Честито и да си караш успешно колата. Да няма ексцесии. Че като гледа как влизаш от заводите, лошо ми стана. И първи в клас над 250 конски сили е Audi RS7 17,28 секунди. Много безумно каране. Заповядай да си вземеш наградата. Тая RS7 понавървява. Леко. Честито на Джигит Тунинг София. Браво за победата. Заповядайте, печелиш от Ауто 1 подаръци. Отвори да видиш кой има вътре. Уляля! Ръкавици за каране. Да не му се потят ръцете. Тениска, инструменти, ръкавички, всичко нужно за един автомобилен фен.
Също печелиш от нас сталото 5% от стъпка и 15% от застраховките. Честито! Може да кажа нещо? Понеже Заки Фолио много ми се изкефи на карането, получих и фолиране на предното стъкло. Цвят хамелеон, за което много благодаря, Заки. Много благодаря. Заки, между другото, верно каза, че който завърши първи, ще му направи безплатно фолиране на предното стъкло. Сега ще иляч. Добре. Така, приключихме с класация за отсечка Оазис 400 метра. Знаеш, че не карам Шевролет, нямам лев, нямам пет, ма за теб знаеш, че сърцето няма да е лед. Взел съм те за киното, бе, да, бе, да. В колата съм отпред и чакам те, няма те. Не спирам да мисля за теб и мен. Чудя се вече, кога ли ще разбереш, че сме един за друг. Искам само да те питам един въпрос, а ти отговори ми на въпроса. Колко време трябва за да те ядосам? Внимание да ме обърнеш и тогава ти да видиш аз кой съм. Отговори ми на въпроса. Като не има хиляди мадами, така ми казаха, не вярвам на това. С погледа ми я видя и си остана там, да. До вечера си в нас, за сутринта няма да ми остане газ. Ще те помоля да подигнеш малко плезена и поемам Гова. Има ли голфаджи тук? Има ли голфаджи? Така. Тък му те изкарам и трябва да си прави голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикарам с голфа. Изкарам лев и трябва да си прави голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикарам с голфа. Обикарам с колата. Мрън, до мене мрънкаме жената. Скоростомера на високи обороти. Всеки като малък е писал Хесуям. Така е. Не съм ги пил тези песни от 4 години, не мога повярвам. Дошъл съм за да ям. То ще стане ако напиша Хесуям. Ще ми падне ли лева, кажи да знам. Поне да си търкам билети. Аз имам печалбата, ти взимаш солети. За да ям. Ко ще стане ако напиша Хесуям. Ще ми падне ли лева, кажи да знам. Поне да си търкам билети. Аз имам печалбата, ти ядеш солети. Ще не трусам, това не ми са пътснял. Опа! Аре, ела не играеш кичега! Не, мерси! Ела не играеш кичега, да не играеш кичетката! В гаража ми 2 Ферарita, 3 Ламборгинita, 4 момичета ме чакат в лимузината, 5 милиона да изкарам за годината. Това песен ще слушам лятото и зимата. 2 Ферарita, 3 Ламборгинita, 4 момичета ме чакат в лимузината, 5 милиона да изкарам за годината. Това песен ще да извикаме един човек на сцената. Викайте силно за Тимчо! Добър вечер на всички! Благодаря! Весело, дами и господа! А сега? Паля! Айде сега искам да помагате всички заедно да пеем. Всички заедно съберете се. Ние за първ път да пеем това песен заедно. Паля! Ще ме прощавате, ще ви помоля да не ме занимавате. И ни преди да ми се хвалите, че ставате. Ще ме прощавате, ще ви помоля да не ме занимавате. И преди да ми се хвалите, че ставате. Но учител няма как да преподавате. Твърдите каската, в която се записваш. Учи се от хората, които посетисваш. Неблагодарник не дава, само иска. Викам се, той са бах, ти го иска. Минаш тънко, играеш ми насечено. Не продължавай, защото ще стане напечено. И няма смисъл да се правиш на падър хари, защото положението е мадафакър. Не ми се слушат песни като Неомор. Искам да ги мата като Дъмбълдор. Не знам защо си мисля, че съм много по-напред. Първо трябва минати да си купя билет. Виждаш на за филм, ликове трети. Малко ми приличаш на реджеп, поведи. Паси ми тишина, много по-добре. Мойка се тъпърите.
живее. Аз бях там и се наврях. Просто се опитах и сега съм един от тях. Много трудно беше като всеки вика моля. Чувствам се успял, защото ръцете им се хваля. Паля, ще му прощавате. Ще ви помоля да не ма занимава. И преди да ме захвалите, че ставате. Но учител няма как да преподавате. Паля, ще му прощавате. Ще ви помоля да не ма занимавате. И преди да ме захвалите, че ставате. Яки каузи, в които се радвам, че много от вас са се включили. Виждам много хора с тениски. Доброто е заразно. Съберете се назам още повече. Нека си направим супер як купон. Има и още една кауза за животинките от Варна. Разбира се, точно така. Това е. Нека си направим един истински концерт, мамка. Това е. Браво, хора. Точно така. Забавата е на една крачка от срама. Разбира. Вече почна да ми писва. Няма да го мисля. Въобще казах всички горе. Не вигай. Айса. И вече почна да ми писва. Обаче няма да го мисля. Въобще казах всички горе. Сред пен и до ден днешен. Клиент спешен. Има ли схема? Диме винаги замесен. Диме тук, диме там. Диме много голям. Ма диме то не знам. Дим във всеки магазин. От Токио до тука. Дим във всеки квартал. Даже под зеленчука. И колко е зеленчука, който всеки ден пуша малко цензура. Че не обичам да лъжа. И да, Дим е малко дебел, но Дим е свива жумел. И да рапирам, даже бих спрял. Прибирам дяла, съм на острова час. Зимата стеди съм бял. И точно като реклама Дим е толкова. Дим направо е чао. А да бе новия Дим и стария Чо събрани в един. И ето Дижо, let's go. Почна да ми писва. Няма да го мисля. Въобще казах всички горе. И вече почна да ми писва. Обаче няма да го мисля. Въобще казах всички горе. Заред ден, всеки ден, улицата беше офис. Много близък ваш махленски отдолу подпис. Белугас Касис, малкия Унасис. Джими Динозавъра е толкова Джурасикс. Минах през квартала като през Джуманча. Другите неща не са толкова важни. И времето навънка много живи и здрави. Слава Богу се прибрахме, живи и здрави.